Добър вечер. Какво правиш? Аз искам да си изготвим една картофена манджа, ама не знам как да направим. Може ли да ми посъветваш първо как се започва? Защо се смееш? Искаш глупост ли да говорим по телефона? Извинявай, ще те попитам нещо. Може ли? Значи, циганския секс как се започва? Кажи бе, молят се. Молят се, кажи го. Значи, не искаш да говорим за секс? За какво искаш да говорим? За любов? И за какво? За хубава и работа. За пари ли? За какво става въпрос? Ооо, живота е пари. Да, да. Разбрахме, да. Разбрахме какъв ти е живот. Пари. Живота е пари. Да. А кой е при теб? Не си сама. Да не е комшията при тебе. Вярвам. Добре бе, приятна вечер ти пожелавам. Извикай комшията да ти полива градината и па. Да, да. Приятна вечер. Чао, чао.